И здравейте, дами и господа, аз съм Speed 110 и днес ще направя една томболка в Adventure PvP. Да, значи това е томболата. Както видите, ето два фулсета, по 4 лега, нали? Томболата ще е с двама победителя. Да, виждате какво е. Поизънките са двойки, страничките са двойки, спидки са двойки, истинските са двойки. Знаете процедурата, коя е? Пишете запис, тире името, сервера и да. Абонирайте се. Естествено трябва да се абонирате за мен. Да харесате клипа и да напишете запис, тире името в сервера. И да, хора, това е от мен. Мерси, че ме гледахте. Аз бях Speed 110 и